Международна конференция на тема за по-добро участие и корпоративна социална отговорност за устойчиво земеделие и по-добра и качествена заетост в земеделието се проведе на 4 и 5 юли в София. Светла Василева, председател на Федерацията на независимите синдикати от земеделието, изтъкна, че отрасъл земеделие в цяла Европа години наред е в процес на преструктуриране. Едва 11,1% от общо заетите в отрасъла над 700 000 души участват в осигурителната система у нас и минималният праг за осигуряване на земеделските производители и тютюнопроизводителите в момента е 240 лева, а осигуряването върху такъв доход не им гарантира и минималния размер на пенсия за осигурителен стаж и възраст. В работата на конференцията участваха президентът на КНСБ Пламен Димитров, генералният секретар на Европейската федерация на синдикатите от земеделие, храни и туризъм Арн Спан, Христо Цветанов, председател на Асоциацията на земеделските производители в България. Конференцията се организира в заключителния етап на международния проект «Информирани и опитни за устойчиво земеделие» с финансовата подкрепа на Европейската комисия в партньорство с Европейската федерация на синдикатите от земеделие, храни и туризъм, секторните синдикални организации от Македония, Румъния, Германия, Франция и Италия. Партньори по проекта са работодателските организации, Асоциацията на земеделските производители в България и Националния съюз на земеделските кооперации в България.